Намираме се на пясъчните дюни зад плажа Корал, където точно преди един месец един багер под надзора на община Царево влезе на това място и изора пясъчните дюни около един декар на самите пясъчни дюни. Може да видите след един месец на какво прилича това място. Дълго е около 100 метра, ширина около 10 метра, където в момента е една абсолютна пустиня. И след един месец подаване на сигнали до така наречените отговорни държавни институции, познайте от веднъж, нито имаме някакъв отговор изобщо за случилото се, нито някой си е поместил малкия пръст виновниците да бъдат наказани. Ние ще продължиме да пускаме сигнали, да видим до кога ще продължи тази жестока мизерия с унищожаването на природата в България. Ей така, безнаказано.